Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, днес и утре ще има временно прекъсване на тока в различни райони на Шумен. Сутрин от 8.30 до 9.30 и след обед от 16 до 16.30 часа е възможно прекъсване на електрозахранването по улица Цар Освободител, улица Цар Иван Александър, Алеко Константинов, улица Кирил и Методий, улиците Вит, Марица, Неофит Бозвели и Ален Мак, както и в районите около кооперативният пазар, Пети полк и зала Арена Шумен. Без ток е възможно да останат и улици в квартал Див Дядово.